През 2001 се навършват 100 години от построяването на сградата, известна ни като музикалната гимназия. Вече 13-та година този уникален архитектурен паметник се руши под безучастния поглед на русенци. Сградата е паметник на културата с национално значение. За реставрацията са необходими 6 милиона лева. Факт е обаче, че до сега общината и областта в търсене на тези милиони не са намерили и 6 лева. Една от причините за това е, че от 96-та година насам тези две институции взаимно си прехвърлят топката. Общината поиска да придобие сградата чрез деактуването и от държавна в публична общинска. Преди 4 години Министерството на културата подкрепи общинския проект. Собственикът на сградата, Министерство на финансите обаче, депозира в областната управа становището си за преразглеждане на случая. После сградата се прехвърля към Министерството на регионалното развитие и благоустройството. Областта обвинява общината, че налива средства само в една сграда, визирайки доходното здание и че не хае за другите. От общината пък твърдят, че ако деактуването беше направено на време, тази сграда сега нямаше да е в такова състояние. С годините частично възстановителните работи по сградата са се обезмислили. Открадната е обшивката на покрива, основите са наводнени. Заключението на техническата комисия е, че съществува реална опасност сградата да рухне. Ще позволим ли това да се случи?